Получихме писмо преди изборите от един възрастен човек, 65 години, и неговата жена. Никола Манев е на 65, жена му казва Йорданка. Тези хора ни казват, че последните стотинки са си дали за 2 патрона, имат пистолет и не им се живее. Ние, разбира се, бързаме за такива ситуации. Единството, което мога да кажа преди изборите, казах ви, че преди изборите не може да се прави журналистика. Не, може с този материал и бих искал двата края на политическия живот, Бойко Борисов и Николай Бареков, да отидат при тия хора заедно и да ги питат с какво могат да им бъдат полезни. Ако това се случи, ще знам, че има смисъл да се прави и журналистика, и политика в тази страна. Материалът е изключително тежък, но е и красив. И показателен за това, какво се случва преди избори, господа и дами политици. Как ще събереш смелост да го насочиш срещу жена ти? Съгласна? Не. Приготвил си 2 патрона за двамата ли? За двамата, да. Първо на нея, след това на мен. Но той е кокер, дето го виждате. Няма да имам смелостта да убия него. Така, за нас двамата да. Но просто за него тук ще му отвори сина вратата и да заминава където. Казвам се Никола Манев, Горна Оряховица. Това е съпругата ми. Нещастието не сполетя твърде жестоко. Прикара моята съпруга тук преди 4-5 години, прикара инсулт и сега загуби си гласа, загуби си движенията, забавени. Декември месец 2013 година щупи капачка на лявото коляно, на който крак февруари месеца наложи импутация на 3 от пръстите й, а за парите, които харчим за нейното лечение, смятам, че няма такъв човек в страната да не може да разбере за какво става въпрос и какви средства отиват. В страната, колкото сме живи, особено ние пенсионерите, толкова и няма. Ние двамата с 400-500 лева се мъчим да оцеляваме. А статистически днеска за преживяването на един човек, поне да не го казват по телевизия, по радиа, 620 лева. 620 лева. На нас, пенсионерите, им дадоха по 40 лева. Великденски добавки. Докато депутатите си дигнаха с 531 лева пенсиите. Единствено вашата телевизия може да ми помогне малко от малко да стъпим на краката си. Аз имам кредит към банка, който кредит изплащах и в разговор с едно от служителките на банките, като й обяснявам за моята съпруга, тя ми казва така: господин Манев, никъде в договора не сте писали, че съпругата ще ви се разболее. Тя не може да ми влезе в положението и да разбере какви средства аз харча за нейното лечение и казва, нас той не ме интересува, вие трябва да се внасяте вноските. С 2,50 как може да се живее? Някой да ми каже, било то Хасан Адемов, било то Орешарски, било то Станишев, нека да покажат с 2,50. Миналия месец четох в един вестник, говорим за нея, инвалид, почти инвалид. Хасан Адемов на Социалното министерство казва, инвалиди работещи да получават добавки. Инвалиди неработещи, на тях казват, защо им са пари. Ще вземат пари само някои. Кои са приближени до Хасан Адемов, там не знам си какви, не знам си що. А човека с над 100% инвалидност няма право. Живот на заем, но от Господ. От Господ. Ако не е Господ, ние просто сме загубени.
Нека всички да видят и не да вземат пример от мен, защото това не е решение. Вярно, аз го осъзнавам, че не е решение, но по този начин е както е тук, съм останал с 2,50, аз за хляб ли да купя, лекарства ли да купя на жена си, какво да направя, като днес отида в аптеката да взема за нея консумативи и оставям 20-30 лева днеска. А 2 пъти в седмицата трябва да го върша всичкото. Тъй, че на месец харча 180-200 лева само за нея. А ток, вода, а храна. Че ние имаме 2 милиона пенсионери в страната. Онкоболни в страната. Какво остава, колко народ остава от тая 7 милиона България да работят, да движат икономиката? Колко? Не виждам изобщо никакво спасение и поради тази причина единственото спасение е пистолета. И сме отчаяни до такава степен, че не виждаме никакво спасение. За нищо. Както Пламен във Варна се самозапали. Защо се самозапали? Кирил Йорданов на камара автомобили си има. И си живее, нали? Ама Пламен го няма. Единственото, на което мога да разчитам, това е обществеността, защото българина, колкото няма, толкова повече може да прави дарения. Ние сме такава нация, която нация един без друг не може, но тук в последно време се усеща едно разединение. Народът просто се разедини по натиска на управляващите. Било сини, било червени, каквито и да са. Ние сме силен народ. 681 година създадена държава. Левски, Ботев, Караджа. Хора отдали живота си за държавата, за родината. И не виждам защо трябва да се делим било на цигани, българи. Място има за всички по слънцето. Затова разчитам единствено на обществото, ако нещо могат да ни помогнат. Като не, края се вижда. Той не може да бъде нация. Сега аз 8-ми клас съм завършил в Братислава. Живял съм в Бърно 2 години. И съм видял демокрацията през комунистическо време. Видял съм уважение на човек към човека. Видял съм уважение на подрастващо поколение към по-възрастни, което при нас сега не да крими, абсолютно липсва. И тъй, че с навлизането на 89-та година с демократичния строй, аз си мислях, ние българите ще поживеем и като европейци. Да, ама не. Управляващите до там ме карат, че колкото се може по-скоро да свършат. А и сега виждате, мъже и жени да се пенсионират на 65 години. На много хора казвам, от 20 до 25 години, годините са 5 разлика. И от 60 до 65, пак 5. Но разликата е огромна. Разликата е огромна. Взимам предвид моята професия, ръководител движение на влакови. На 65 години, как виждат те? Аз да изляза с бастуна, с червената шапка, с очилата, да посрещам влака. И ти се движиш във влака и сигурно ли си, че аз не пускам влака срещу друг влак? Ама в Германия, моля ви се, аз съм на 65, дайте ми един германец на 65, той ще изглежда на 40 пред мен. Всеки като чуй, че си пенсионер и казва, ще ви се обадим, оставете си данните и до тук разговора приключва. В една демократична държава, в една държава членка на Европейски съюз, да продължават да лъжат и да мамят хората. И сега с настъпващи избори гледах тази заран по телевизията в Столипиново. Казва, че им се барят жилищата, обаче някоя си партия, аз знам коя е, те казаха, няма да я споменавам аз,
Няма да ви пипанат жилищата. Ние като дойдем на власт, оставате си пак тук. И като вземат властта, жилищата ще им се съборят, но вече гласът е даден до тук. Било какво било. Не е ли срамно? Колко време стана? 25 години демокрация. 25 години. И нищо не е направено. Аз на много хора задавам въпроса, на територията на земята, ето и място ще построим една държава. Ви представяте ли си за 25 годишен период тая държава къде ще отиде? А ни за 25 години назад, но не и напред. Сега управляващите може би си мислят, че пак могат да излъжат народа на избора. Не, ама той народа вече просто е притръпнал до такава степен, че не виждам да ги излъжат. Нека чрез вашето предаване да го видят всички управляващи и да преценят, защото не сме само ние. Има много хора в страната. Айде парите да оставим, но губим и авторитет в Европа. Не случайно като чуят там българин и всеки го заобикаля. Защо? И продължаваме по този начин да вървим. И в Европа се говори за нашата корупция, и в целия свят се говори за нашата корупция. Ако всички разсъждават като брат Пулев, той казва, викаха ма навсякъде, вика. Къде ни са ма викали да ходя да се боксирам? Къде не? Аз вика от България не се отказвам. Не се отказвам. Ако всички я тъй мислим, разликата е огромна. Ти не се ли отказа от България? Никога. Никога. Да, в България ти си приготвил двата патрона. Да, докато ако бях, примерно, в Чехия или Унгария, бивши соцстрани, и къде са те, къде сме ние, да вземем и съседката Румъния. И тя да вземем. Нямаше да има пистолет. Нямаше да говоря аз за убийства и за не знам си какво. Просто. Пистолетът ти защо го насочваш към жена ти и към тебе? Не мислиш ли, че трябва да го насочиш някъде на друго място? Мисля, нямам тая възможност. Нямам тая възможност. Просто не става. Към кого би го насочил? Към управляващи. Без значение кой ще е. Щом е в Народното събрание, към управляващи. В смисъл, според тебе всички, които са там, заслужават по един патрон? Не по един. Аз съм на 60 години човек. От какво да се страхувам? Аз от какво да се страхувам? Аз от какво да се страхувам? Тя преста близо до мен вече. Радостното за мен е, че ще бъда погребан тук в България, в бащината пръст, напоена с бащина кръв. Докато един от тия управляващи не мисли по този начин, не мисли, убеден съм. Той мисли, че ще векува. Страхуват се такива като вас, млади, стачки, митинги, правителство, което на тях не им понася в рамките на месец-два и да го свалят. В рамките на месец-два. Докато управляващите не помислят за младите най-напред, а те помислят ли за младите, те пенсионерите са добре от само себе си вече. Ти кого обвиняваш за живота, който водиш? Всички правителства, които са били до сега, всичките са мамили на народа. Всичките. Дано сега да се намери тия евроизбори, където наближават, да се намери човек, който да поведе България напред. Българин е такова същество, че той не се нуждае от много. Той малко му трябва да заживее като човек и да повярва в управляващите. Тъжно ми е за той, че съм давал и мило и драго да стане нещо в тая страна. Дойдоха новите управници и казват, всичко това е наше. Хора, които нямаха и хабер как се изкарва, как се работи безплатно. Хабер, защото не знам, такъв беше строя, вярно, но аз съм доволен от него и сега ме боли.
Като виждам, че го губя, отивам на язовира за риба, имам си риболовен билет, но иди някой си казва, аз съм стопанин на язовира. Край. А без две думи, тебе ти е тъжно за онова време. Едно време да ти откраднат чистачките на колата. Това бяха кражбите. Чистачките на колата. Сега ти краде колата, обаждат ти се по телефона и казва, носи 4000 лева и вземаш колата. Разделям ги, тия два периода. Тогава малко пари, но стигаха. Сега разрешиха ходенето в Европа с лична карта. Колко от нашите българи могат да си позволят и да кажем, като нас пенсионери, да си фане автобуса да отиде в Мюнхен днес? Колко могат да си позволят това нещо? Аз бях ръководител, работех, тя работеше, но сега с тая пенсия мизерна просто не виждам. Имахме даже и средства, позволявахме си лукса една вечер, ако не две на месец, да излезем на ресторант, да ни вечеряме в къщи, но от тогава насетне. Ами ви знаете ли, че ние как обядваме тук в свинска мас и печени фили? Ако сега банката на 7 ми запорира пенсията, просто края идва. До 7 мога да го почакам. С смъртта какво ще дойде? Успокоение на душата. Лошото е това, че църквата, в която насъдих елхичките аз, попа ще откаже да ме опее. Това е най-лошото за мен, като християнин. Тук наскоро едно момче си тури въжето, младо момче на 33 години, сложи въжето и в църквата не го опях. Много хора се самоубиха, много хора се самозапалиха, обаче нищо не се променя. Нищо не се променя. С твоята смърт, със смъртта на жена ти нищо няма да се промени. Ти това даваш ли си го като сметка? Не мога да бъда сигурен. Не знам. Не мога да бъда. Аз съм, не ви казвам, следя телевизията и в Пловдив как военния уби децата си, жена си, заради той, че банките, към които той имал кредит, го натискат. Имаш кредит от банка, значи ежедневно ти въртят по 5-6 пъти на ден. Ако закъснеш, евентуално вноската, с ден-два, като че ли на тях ще им потънат гемиите вече. Ти представяш ли си, че живота ще те доведе до тук? Аз съм си го представил, тук от 2-3 години съм си го представил и това нещо просто не ми излиза от главата. Просто не ми излиза от главата. Всеки ден, всеки месец да се мъчим, докато стигнем до пенсия. И то каква пенсия? Вземаме пенсията, на то си имам 50 лева да давам, на оня имам 100 лева да връщам. Той са средства, които съм взимал за храна, за медикаменти за нея, трябва да ги върна и остана с 20 лева от пенсията. Сега мога да се обърна към обществото, да ми помогнат. Кой с каквото може и съм повече от сигурен, че ще ми помогнат в смисъл такъв, че малко да се стъпя на краката. За да спрат банките да ме търсят постоянно, банката да ме търси постоянно за нейното лечение, порядъка на 6-7 хиляди лева мога да стъпя на крака и вече ще каретаме полека. 6-7 хиляди лева толкова струва живота. Да. Даже е разделено на 2-3,500. Вие двамата имате син? Имам. Имам и дъщеря. Имате 2 деца. Къде Да. са те? Дъщеря ми е в Кипър. Тя знае ли? Какво си? Знае, обаче изобщо не ни помага. Защо? Не знам. Не знам. Тя си идва 2005 година тук. И от 2005 година много хора не ми вярват, но факт. Тук не си идвал. 9 години вече. А на сина казвали ли сте, че имате намерение да се самоубиете? Казвал съм как. Той какво казва? Абе, не е решение. Викам, аз го осъзнавам, че не е решение, но
Решение ли да се мъчим с майката? Решение. И как ще се бъдеш смелост да го насочиш срещу жена ти? Няма друг изход, просто нямаме. Друг изход просто нямаме. Защото случвало се тук тя да каже, имам и тъй 5 лева. Ядат ми са вафли. Аз ще отида, ще взема вафли, ама си правя сметката, ще имам или за 2 хляба. Искам да ми вземеш нещо, банан. И викам, няма. Ако взема банан, за хляб нямаме пари. Какво ще й кажеш последно? Че я обичам. Друго няма.